cara, chovendo. Не им кажете да го управлявам тук на Рачка Дирек. Не бе, тя не пола. Ние има студена, да го знам. Чекай бе, да е. Може ли? Šta ti ima da daje? Daj me jednu vašu. Šo? За коя ден?
Ще вазу кошерка. Сърдина сеш? Върна, да стак, да. Добре, ама. Слушай, от сгорда. Що? Ovdje ponego Petri, ovdje. Ovdje pušvače, ovdje. Там те съм Един метен геш. Глава как горитиш на скапа на меко, да. Води! Ja, druga to kompletno se da. Gdje bi se snimati to? Pa da je. Там ти рекли кіт, так. Шпиц, бе. Тя фамилия Шпиц. Не бре, не падя. Hey!